Здравейте, земеделски производители! Днес ще ви разкажа как можете да получите допълнителна финансова подкрепа за отглеждането на лук и чесън чрез схемата за обвързано подпомагане. Тази програма е специално насочена към активните земеделци в България, които произвеждат зеленчуци на площи от поне 5 декара. Кой може да кандидатства? Програмата е отворена за всички активни земеделци, които вече имат право да получават основно подпомагане за устойчивост. Това включва както производителите на лук, така и на чесън. Независимо дали ги отглеждате по-отделно или в комбинация с други допустими култури. За да изпълните схемата, трябва да докажете, че от заявените площи е получен и реализиран на пазара минимален добив на лук 1245 кг на декар и чесън 351 кг на декар. За биологичните производители и тези в преход изискването е наполовина. Целите на програмата. Тази интервенция е създадена за да подпомогне вашата конкурентоспособност и икономическа жизнеспособност, както и да насърчи специализацията в отглеждането на зеленчуци. С подкрепата ще имате възможност да инвестирате в нови технологии, да подобрите добивите си и да се адаптирате към предизвикателствата на пазара. Какви документи са необходими? За включване в програмата е нужно да представите документи, които доказват използването на сертифицирани или стандартни семена и посадъчен материал. Това може да стане по един от следните начини: заверен от агроном опис на сертификати, етикети и опаковки, или фирмен документ за стандартен посевен материал, ако го произвеждате за собствени нужди, или фактури за закупени семена, издадени в рамките на стопанската година. Финансовата подкрепа е в размер на 70 евро и 70 цента на декар за първите 300 декара, или около 140 лева и 20 стотинки на декар, и 47 евро и 80 цента на декар, или около 93 лева и 50 стотинки за площите над 300 декара. Ако отглеждате лук и чесън, не пропускайте тази възможност. Напомням ви, че възможността да се подава заявление за подпомагане онлайн е реална. Пожелавам ви успешна стопанска година!